Оу, тък му си ставам и отивам да си наля шибана вода и гледам как компютъра ми се рестартира. Добре, добре. Нямам представа къде съм в момента. Има някакъв ролбек явно. Бях с доста повече емералд. Ама га, ролбек нали съм е. Между другото ролбака поне преди връщаше и това. Рудите, които... В смисъл... Събрал съм нещо и ролбаква. В смисъл това ми се случи преди. Събирам нещо и то ми ролбаква само рудите, които... Не ми ролбаква инвентарито, ами рудите на както са сили в самия свят на Майнкрафт. И това беше някакси странно. И така събрах доста... имаше един материал, който беше напълно безполезен. Не го помня как се казва. What the fuck, това зомби си минава и така. Умри. И да, беше той е някакъв доста скъп материал, не го помня. Прилича на кола. Доста скъп материал беше и май не се използва за нищо друго. Или дори се използва, не е чак толкова важен. Не го знам. Та бях събрал доста голямо количество от него. И се развих доста бързо в този свят. Като си вземах всичко с CMC. Наистина много бързо стана. Нямам представа къде съм в момента. Но... Какво направя? Тук има доста енералд. О, тук има някакви торча, yes. Това е входа. И откъде го събрах ония рубин? Защото имам 4 рубина и имах повече. Сега къде се кача? Даже сталбички няма. Сталбички, лол. Окей, то рубин... Не знам откъде го събрах, но сега ще го търся. Защото искам си го взема, беше доста там. На едно място. Значи тук го видях и си тръгнах от тук. Що кирката е чак... Не съм си я преместил, ми си я държа там на майната си, нямам никаква идея. Така, тръгнах на тук някъде, мисля, че... И ме ганкнаха 10 000 крипъра. Ще ме ганкнаха, просто ги избих. И би трябвало някъде тук съм намерил то рубин. Тук убих един. И не помня дали продължих напред. Тук има някакъв рубин. Бре. Вижте то марбъл колко е рядък. Къде си е? Ти ге. Глей, какви си жалки. Не се тук. Ти жалка. Пред то рубин го няма. Това е жалко. Продължавам се събирам тук. Копър, събера метала. Защото той ще ми е доста полезен в началото. И ще видя, мисля да почна да копая. Защото обикновено не обичам много да следвам такива пещери. И пещерни системи. Долу има лава. Добре, няма как да не отида долу. Просто няма как, ще има лава, би трябвало да има и редстоун някъде наблизо, така че... Не, това ми трябва. И въпреки, че не ми харесва да го правя, ще ми се наложи. Айде, служи се, бе. Ама, това пещера е тук около. Как си ти, бе? Що си зелено, е?
Що имаш зелено на шилания кръв, бе? Някакъв пълнат ли си какво? Така, това тук, ако не се лъже, е силвър. Така, има много тин тук. Ще го събера, понеже ще ми трябва. Също едва ли обаче. Той е доста често, доста така чест материал. Както виждаме, по-чести от кола, така че това ще е много трудно. Ако ми потрябва просто да се събера набързо от някъде. И с копъра е същата работа. Това е злато. Златото, освен за така, да го сложа в Transmutation тейбъла, мисля, че някакви тръби мога да си правя с него и не мога да се сетя за друго. Сигурно има още 10 000 неща в теките, които могат да се правят с златото, но аз не ги знам. И се надявам да ги правя толкова дълго тия клипове, че да разбера. Блед, по-такова тин. То ураниум изобщо, ще ти го събера колкото да не. Ясно. Не ми трябва вече, не, трябва ми доста по-напред в играта. Когато вече имам такава нюклеар генератор. Та Айрон кирка се хаби по-бързо и от не знам от какво. Кога съм изкопал толкова купчета, че почти щупна вече. Това не са диаманти. Ако се чуете, това е едно доста безполезно нещо. Мисля, че се каже николит. Мисля така. Надявам се да не греша. Така. Как ще сляза там, бе? Искам да мога да се върна после. Така, да бе. Гледайте колко е навсякъде, като ще имам николит. Ще я колко сега се казва николит. Мисля, че беше напълно безполезен, но можеше да си да го хвърлите в лавата. Също използваше много за нещо, да, николит. Абе, бал съм те. Не съм. Сега ще дойдеш да бутнеш в лавата, съм че си шак. И че опишеш да буташ други жалкари в лавата. Какво ниво съм? 13. Мога ли да намеря диаманти на 13 ниво? Полагам, че би трябвало да мога. Гледай къв си гебе, о май гад! Какво става тука, бе? Бягайте, бе, спокойно, о май гад, бе, о май гад, нямам мече! Окей, умирам. Окей, на едно удръче съм. О май гад, не, не. Спасих се, май. Нищо да не дойде на гигантите. Би трябвало да имам още една пържола, къде ми е другата пържола? Не ми кажете, че сега нямам пържоли. Защото се сад. На къде ми е къщата? На къде ми е шивната къща? Къща, лол. Въпреки, че съм в критична ситуация, ще събера този рубин. Защото ме привлича. Окей, на тук някъде би трябвало да ми е къща. Пак казах къща, въпреки че няма абсолютно нищо общо с къща. Окей, на тук мисля, че
Тям се вървя в правилната посока. Да, тук е. Yes. Проблема е, че сигурно още е нощ. Също едва ли. Би трябва да е ден вече. И трябва да отида си събера такива. Паражоли някакви. Арарай! Сега беше тук. Имах две паражоли. Сега имам една. Не знам дали съм изял двете. Ама няма значение. Така, тук. Вънка е почти ден. Трябва да си направя някакъв меч. Не искам да умирам обаче. Да, си направя един Iron меч. Така. Колко време ще е нощ да е? Дали съм минал нощта или... Сега мисля да... Тук има доста пресета. Мисля да отида да убия просто една овца. И да си взема едно лул още. Ако намеря шива овца там, скелет, който ще ме смаже просто. Защото е жалък и жалкар. Ще малко тук да не ми се спаунват някакви... Мама гада, пати гадна звук от май от теките, бе. Тук прилича на кръсти, е точно кръстно нищо. Какво ще я правя сега? Ще пека тая храна, която падна от парасето. Уоу. Добре. Така. Така, yes. Сега докато изчакам да ми се регенне малко кръвта, ще започна да събирам от този марбъл и после си направя с него къща. Защото марбъл е най-готиният материал. Наистина много яко изглежда на този текстчер пак. Също е доста яко става в комбинация такова марбъл и каблстоун. Мисля, че тия йокскасти бяха направили някаква подобна къща. И оттам я видях. Не съм правил такава, но съм я виждал просто. Както казах в тия клиповете на йокскаст. О май гад, изчупих си жалката байран кирка, За какво си чупят толкова бързо тия кирки, бе? Ха. Мисля, че навън е ден. Ако действително е ден, това ще е много добре. Не е ден. Навънка е гадна е нощ. И толкова много скелети има тук. Искам просто да убия една жалка овца. Това е което искам. Може ли да успея да скоча на та лилия е плой. Няма значение. Сега просто убием една овца, връщам се по същия път, правя легло и лягам да спа. И после гледам как всички тия гадни скелети се пекат на слънце. Ти си гей, ще ме нападнеш. Но си крив под вода, бе. О, мага, 10 000 крипера има тук. О, мага. Окей, ако успя да накарам единия да гръмне.
Аре, за какво не гръмна, бе, баклук? Ай, гръмна там. Така, гей. Бухнах си микрофона. Може да сте чули нещо много гадно. Ако сте, се извинявам. Ти в къщата ли ми влезе, бе? Баклук шил. Вземи. Така. Имам почти стак копър, който ми е почти безполезен. Значи сега... О, мага, но съм... Да. Да. Те ме нападнаха 10 000 неща, бе. Тъпмо щя как, че съм много тъп, защото не съм взел оня... Такова. Оня... Чакай, бе, само... Да, ето. Редстоун. Сега, тук имам доста работи, които не ми трябват. Само айрана ще оставя да го опека. Просто тия, така, бум. Окей. Това айран сега ще го опека. Това ми трябва, това не ми трябва, това не ми трябва. Добре. Фук гьорки. Се правя жалко легло сега и ще легна да спа, понеже искам... Също не е нужно точно сега да го правя, като се замисля. Аре бе, и не мога да слова тъпото легло тук, бе. Или просто не знам как се слага. Така, сега ще ходя да събера още малко. Гледай скелетите се пекат. Бакуци! Ще да събера още малко марбъл, защото едва ли ще ми стигне стаки нещо там за къща. Те едва ли ще направя някаква мега голямата къща като за начало, ама... Все пак трябва да бъде... Трябва да си събера там нещата в нея. Пък и ще я направя широка, защото последния път, когато си правих къща и с машините, които бях направил, реших да си направя така системка, където да ми прави всичко автоматично. Да, ще я покажа после. Та искам си направя по-широка къщата, за да не стане като в този свят, където трябваше да си събарям половината къща и да я правя по-широка, защото... О, макай! Гей, шива. Оу! Чак сега забелязах, че чувам това. Звука от Майнкрафт вече. Добре, супер. Мисля, че 2 стака би трябвало да са достатъчни. За това, което ще направя е нещо много готино. Първо трябва да изляза навънка обаче. Някъде тук реших, че ми е къща. Ще го махна това дърво, защото дърветата пречат на всичко. Getting wood, вау. Имам rollback на ачивментите. Така. Сега. Къщата ми. Та тук дупка. Ще я махна сега. Това тук е езерце и него ще го махна. С cobblestone и търт и там каквото имам. И някъде тук ще ми бъде къщата. Трябва да махнем тази всичката вода. Има клей там, ма не ми го пука. Клея съква. И всички го знаят. И от 20 000 клей си правиш 2 тухли. Това е пълната жилкария. То си правиш къща от гадни тухли, ти трябват
20 милиона хиляди стака клей. Така. Сега ще направим нещо много яко с този Marble Bricks. Така. Marble брика изглежда по-готино. Не по-готино, но да. Нещо си. Няма представа. Ябълка. Така. Къде да ми е входа за къщата? Принципно не искам да я правя някаква голяма, защото... Също... Добре, няма значение. Айде. Стоим тук някъде и после ще видя какво ще правя. Мисля, че трябва да изсека малко, още малко такова дървета. Точно това дърво ми се го махна, защото е жалко. Едно, две, три, едно, две, три, окей. Добре, супер. Това сега ще бъде така. Ще видя. Ще го сменя после. Не знам дали ще го сменя, но ще видя. Ще ми трябва още доста марбъл. Няма да стане с толкова. Какво? Чакай, бе. Така. Не ми слагай нормален марбъл. Искам марбъл брикс. Тъй го, какво е жалко. Така. Добре. Защото тук по едно такова... И сега ще направя покрива. Няма да е кой знае какво тази къща. После ще видя. Може да... макар. После сигурно ще я оправям и ще я правя там както си искам. Така. Така, че трябва да събирам още марбъл. Почнем да слагам такъв жалък. Щупих си кръка. Марбъл поне се събира бързо. Не е някакъв... Дето... Да трябва да го търсиш или пък да се чупи бавно. Чупи се по-бързо и от камъка май. Също не. Ще събера направо един стак и да съм сигурен поне, че ще ми стигне. Тук ще светна, защото не искам се спомва нещо. Да се спълне нещо. Така. Така, къщата ми прилича на някаква пълната жалкария. Няма значение. Така. Поне е от готин материал.
Така. И тук ще ги махна. Ей. И сега ми остават само прозорци и врати. Но това мисля да е за следващия епизод, който не знам кога ще бъде качен. Снимах доста време. И мисля да го разделя на поне 2-3 части. Клипа. Да, благодаря, че гледахте. Това беше за този епизод. Първи или там. Ако е разделен на епизоди. Нямам представа кой е. Май нещо съм бъгнал. Не съм. И що подялите изглежда така? Защото това тук. Така. Благодаря, че гледахте. Може да се сабскрайбнете за моя профил, ако искате да гледате още клипове на Minecraft или на Лига, скобки WoW, a.k.a. League of Legends. Да. И благодаря, че гледахте и чао.